И здравейте, потребители на VBOX YouTube. Аз съм Епикел и с мене InFrameBG. Представя се. Здравейте. Здравейте. И искам да ви съобщим една хубава новина. Отворихме private сервер. Казва се EpicCraft. С кандидатури, разбира се. Имаш ли нещо да допълваш? Нищо. Да, без никакви читове, не сме оплати. Ето, сега ще ви пилигем. Който иска играй, ще има линк в описанието. За групата ни. Да, където може да се кандидатирате. И ако и двамата сме съгласни да играете в сървъра, ще бъдете приети. Да. Да. И тук сме точно на спална, това е спална. И няма да има никакви плагини, ето. Плагини няма. И да, кандидатирайте се и сега не се сърдете, ако не сте прияти. Препоръчително е да сте над 13. На 14. Някъде там. Да, няма смисъл. Сета. И да. Това е някакво друго да кажем. И да, и ще е около 15 часа включен сървъра. Да, няма да е постоянно. Не, ако ще се стремя колкото може повече. И се надявам да не лагва. Нищо игра с 20-30 фокуса там. Даже може да минем на SMS хостинг. Да, и това беше от мен Епикел. Чао!